И какво е един Свети Валентин без торта? На котло накипваме 330 мл мляко, 70 г захар, 2 ванили. Смесваме 3 жълтъка с 50 мл мляко и 30 г царевично брашно. Яйчената смес добавяме към кипналото мляко на тънка струйка и при постоянно бъркане. Варим от 3 до 5 минути. Към готовия крем добавяме 40 г масло. Разточваме леко 250 г бутър, тесто разделяме на 4 равни части и пробиваме с вилица, за да не се надуе. Намазваме с яйце, печем до златисто. Горната част на корита натрушаваме в купа. Време да сглобяваме тортата. Редим блат, след него крем и банани. Повтаряме от 1 до 4 и завършваме с крема. И всички чехли на Туда Солер БГ са с 5% отстъпка с промокод TikTok5. Тортата покриваме с отделените по-рано трохи. И готово! Имате вкусен и нежен десерт!